Да, коя камера, тази е цвет на червено. На нея напомням за chromsoundlife.78.tv и за QR-кода, който е начинът да се свързваме. Има един зрител, Салих Пехливанов, но му обещавам, че ще му звънна лично, защото темата е извън това, което днес предстои да си говорим в предаването, но е важна, затова аз имам навика и на Запазваш си правото за понеделник. Да реагирам, да, и в другите предавания. Казваме добре дошла на Тони Шаткова. Добре дошла. Добре, заедно си с кого? Заедно съм с един от домашните ми любимци, Померана Оникс. Оникс. Да. Ами много е сладък. Смисъл, имат ли разновидности? Защото сега повечето са такива кафеникаво-рижеви. Точно така, имат разновидности в цвета по стандарт. Единият ми е оранжев, този е цвят черно с подпал. Защото сякаш огън е подпалил лицето му и оттам идва... А на колко годинки? Той е на навършени 6. Навършени 6 изглежда като бебе. Да, често го Но също са бъркат. Д'Артанян, нали? Те кучешките по колко се умножават? Може би някъде на 50 и малко. Значи, Д'Артанян. Добре, кажи ни ти обаче как избра точно тази професия. Грумър, зоофризьор, кое е по-така разпространено в България да се използва като... Ами, преди около 5-6 години хората не бяха чували за груминг. Сега вече се понаучиха, но ако държим на българското, бихме ползвали думата зоофризьорство и съответно зоофризьор. Забогатяха и вече могат да си те екстри да си позволяват, да си фризират кучетата, нали? Ами понякога не е... Само да кажем, няма проблем, ако иска да се разходи. Да. Нали, не е нужно да седи задължително. Да не реши нещо там зад камера, да застава, да. Каквото си реши, това може да си прави. Той е пълноправен. И аз сега задете тук си дошъл. Я седни. Лапа. Браво! Охо, имаме наградка. Така е, да. С размерите на котка. Нищо не става. Абсолютно факт. Да. Тоест, подава се на дресировка, така ли? Разбира се, да. Кучетата без значение от породата, с малко повече усилия от страна на стопанина, разбира се, с положителен подтик. И с това все пак стопанина да се занимава достатъчно, защото така, иначе няма как да стане. Кажи ни, ти по образование обаче какво си учила? Предполагам, че това се е случило в последствие. Точно така, да. По образование бакалавър съм международни отношения. Трябваше да работя във Външно министерство, но уви, любовта към животните ме закара малко по-нататък. Магистратурата ми е международна сигурност. Но през 2015 година така с другото ми кученце имахме един тежък инцидент, при който беше нападнато от по-голямо куче, съответно с малко усложнения и получи алопеция. Алопеция е оплешивяване. И аз така, понеже говоря няколко чужди езика, имам приятели в други държави, почнах от тук, оттам да подпитвам за лечение и така нататък. И това ме доведе до една италианска академия за зоофризьори, която е с тесен профил, дерматология и лечение на такива състояния. Обучих се там, в последствие станах техен представител и така. Миналата седмица имаше някакво като изложение. Зооекспо имаше, да, много добро. За първи път бяха събрани много фирми на едно място. Разбрах, че се е получило чудесно. Аз нямах възможност да отида, но се надявам следващата година да участваме. Но всъщност ти, освен че си станала така техен последовател на тази академия, ти също преподаваш и в чужбина. Да, водя често семинари, канят ме в различни държави, точно по тази тема. Да. Груминг на померани и лечение на дерматологични проблеми. Не само алопеция, дерматит. А тук обучаваш ли други хора, които искат да се занимават с това? Ами сега в момента не. Последната една година повече пътувам извън страната и не ми остава време, честно казано, да обучавам и български колеги. Може би последващата година бих се върнала отново. А само за кучета ли се отнася това груминг? По принцип, груминга включва и котки, и декоративни зайчета, чинчили. Така че всички домашни любимци, да. Сега ние имаме 2 котки. Обаче, кажа, че... те са и по-възрастни, дори обаче не са оплешивели още. Те може би... Богу, къде тръгна. Въпросът е, че за тях е свръх стрес да излязат от вкъщи. Така е, да. А пък къпането, да не говорим какъв стрес е. Предполагам, че за повечето животни го изживяват по този начин. Нали? Не е най-приятното нещо, което им се случва. Повечето случаи си мислят, че отиват при ветеринарен лекар, където естествено ще ги боцкат или какво ли не друго ще им бъркат къде ли не. Когато идват при теб,
някои от тях сигурно са стресирани. Как се справяш с това? Как някак си ги успокояваш и предразполагаш, за да можеш да си свършиш работата? Защото сигурно не е много приятно да те хапят, докато Точно така. Много е важно, в нашата професия хората, които стоят за четката и гребена, да имат базови познания и по кучешка психология, да четат знаците. Ето както сега в момента той нервничи. На вас ви е сладко, но истината е, че той нервничи, много. Защото е нова среда, нови хора и в момента очаква нещо, от мен. Опитваме се да ги предразполагаме. Понякога идват много заплетени кученца, които ако трябва само веднъж в рамките на сесията, която е в момента, да бъдат разплетени, това е доста стрес за тях. Така че работим съвместно с стопаните, така че да идват няколко пъти стопанина да довършва с четка вкъщи. Но тайната по принцип на спокойния груминг на животното е да свикне от малко. Тоест 4 месеца е една много добра възраст за първи груминг. Да започне да се салона, грижи по този начин. Сега, разбира се, ако ми се обадят, както се случва напоследък често за възрастно куче над 10 години, което никога не е стъпвало в салон, правим и друго, като вкарваме стопанина в салона също. Започваме с запознаване, да дойдат примерно само за ногти, само за почистване на уши, само за сресване, нещо за 10-15 минути. Накрая стопанин, ако му хареса и е плешив, може да си присъди коса, нали? Случвало се стопани да ме питат, понеже ние лечението го провеждаме посредством козметика, дермокозметика и специални вани, алуминиеви, в които има хидромасажна система, чрез която допълнително се дифузира озон във водата. И много често стопаните казват, аз тук малко темето ми уредява, може ли мен да ме натопите вътре? Така че, може да разшириме все още не съм стигнала до там. Нека оставим турските доктори да продължават с те успешно се тяхната практика, Добре, всъщност, колко време продължава една такава процедура и само в салон ли трябва да се прави или по някакъв начин все пак и стопанина трябва да си поема отговорност и да го прави ежедневно тая грижа или той самия да си го прави, да не се стига до салон? По принцип, много стопани си мислят, че ние зоофризьорите казваме идвайте всеки месец, за да може да си осигурим ежемесечен доход, така да се каже. Истината е, че добрият зоофризьор ще ви научи как да си поддържате кучето в къщи и вече, ако не успявате и наистина е с по-трудна козина, тогава може да идвате всеки месец. Но спрямо породата си има някакви закономерности. Дали ще се реши 2 пъти в седмица, дали всеки ден, ако е, например, пудел. Добре, ако има нужда от оформяне, защото има ни такива много сладки пуделчета сега. Те са на 5 седмици, Тази прическа, за да се запази, за да изглеждат както играчка, както виждат в социалните мрежи, истината е, че на 4-5 седмици има нужда от по оформяне с ножици. Каква е тайната при оформянето при помараните? Защото те винаги са такива като облак косми, много пухкави. Тайната, за да нямат проблеми с козината, е качествено разресване, за да може да диша кожата, да расте хубава козина и съвсем леко оформяне, на лапички, ушички, малко около дупето, чисто хигиенно, да не се подстригват късо. Аз съм лошо ченге хейтера, да ви сваля малко на земята. Първо, само в София ли има такъв тип услуги? Не, има и в много малки градчета. Аз самата имам курсистка 2020 година от град Чирпан, който е много малък град. Така че има във всеки областен град много салони вече и в по-малките също. Какъв тип клиенти? Защото ми се струва леко на фона на стандарта на живот на българина, леко едно такова извън... То не всеки пък трябва да има куче. Или да има котка, нали? Всеки се съобразява с възможностите си. Първо, второ и да има. Нали? То може да не му стигат пари, той да ти се пострижи. Камо ли? Колко струва? Скъпа ли услугата? Моля? Скъпа ли услугата, защото за хората по доста така се дигнаха цените? Скъпа и сега ще обясня защо е скъпа. Защото вие като ходите на фризьор, най-много да ви измият косата, изсушават ви машинка, така с ножица. Така, тук имаме рязане на ногти, пилене, за да не ви драска после, след като се върне вкъщи. Почистване на уши. Някои породи имат нужда от откуване на космите от канала. После имаме къпане с шампуани. Понякога имат и бълхи. 3 шампуана. Имаме маски, балсами, серуми, ако има по-проблемна козина. После имаме сушене. После имаме оформяне. Накрая имаме парфюми. Някой има панделки според стандарта.
Не знам колко е уместно да кажа, че някои си вършат нуждите на масата. От стреса. Това е съвсем нормално от стреса. Когато не са имали време да ги разходят преди да дойдат в салона, миличките, те... Да, трудно могат да си кажат. Така, че... И пак ориентировачно, любопитно ми е това, нали, човек колко може да отдели от бюджета си, за да... В нашия салон за едно такова кученце е в порядъка на 60-80 лева, всичко това, което изборих. Така и очаквах, че определен кръг хора могат да стигнат до тази екстра. Да. Аз затова казвам, че идеята ни не е нали, всеки месец да взимаме парите на хората. Не, ние не ги крадем тези пари. Ние наистина се грижим за домашния ви любимец. По-скоро идеята е да работим съвместно с стопаните и доколкото могат вкъщи те да ги поддържат, докъдето не могат да ги водят при нас. Нали. Обаче страхотен Оникс. Върти се. На път е да проговори просто. Сяда и чака. Да питаме Парцелев, има ли микрофон, нещо, ако иска да каже? Как се казва? Кажи, Балбал, по родословие името му е Оникс, the small step. Да, Оникс казвате в началото. Оникс, малката стъпка, защото неговото кучило е започвало с буквата О, така че и братите и сестрите му са с О. Там Оливър и как бяха другите, а той е Оникс. Оникс е черния камък, така че... Да. Камък, но не е говорил още. Може сега в студиото да реши да сподели нещо. Той най-вероятно нещо си той в момента искаше да ви каже, да. Погледа му е умен, се приема, че по-големите кучета са по-така. А скимти ли? Защото не го чухме откакто е дошъл. Тихичък е, когато е до мен. Обаче имаме камера вкъщи, с която ги наблюдаваме с брат му. И така първите 5 минути наддава двой. Много чакайте, един симпатичен лав тук, малко да вкараме настроение. Разбира се. Кости Копейкински е написал: слушам за нуждите на тия кучета, многоточие. Съсипаха тази държава. По Байтошово време нямаше такива работи. Малко, следваме едни такива тенденции. Това е съвсем нормално. Обществото се развива, така че... Аз съм дете на 90-те и не мога да кажа какво е било тогава, но истината е, че аз в своето детство също не помня да имаше толкова много кучета. Може би от 2000-та година насам така започнаха хората да си купуват все повече и все повече. В последните години тенденцията е съответно по-малки жилища и по-дребни кученца. Породи, по-декоративни породи. По-лесно се гледат, вече... Всъщност ние си говорихме за един проблем, който така, точно покрай празниците, се случва. Нека да го засегнем сега и в ефир. Защото е факт, че за празниците много хора решават да подарят животинка на децата си, защото те искат да я гледат и след това се оказват семейства неподготвени да ги гледат. Точно и веднага така, след празниците пък има бум на животни, които се подаряват, които се изхвърлят на улицата или пък се препродават. Нека да го кажем, че всъщност купувайте си подаръци, които все пак са предметни и не изискват грижа, ако не сте подготвени за това. Не е нужно... Не мога да взема думата, ужас. Да, няма шанс. С движение на едно място. Или взимайте такива като нас, улични, които да спасим, за да оцелеят и вече да станат домашни любимци. А не ги изхвърляйте. Не само родители на деца, а и някой път си изненадат и гаджетата. Това, защото е оригинален подарък. Разбира се, че е много оригинален. Но кой няма да се зарадва с едно такова малко красиво, плюшено същество, съответно, с букет цветя, но уви, след това следват големите отговорности. Моята пела наистина, че е голяма отговорност и е хубаво човек да прецени преди да закупи, осинови и така нататък, защото наистина не е само за 5 години. Дай Боже да живеят максимално, колкото е допустимо. Така и, за съжаление, грижата е ежедневно. И груминга е най-приятната в цялата тази грижа, защото знаем какво означава и да се разболее едно животно, а и всеки дневно да се разхожда, когато става въпрос за кучета. Няма студ, няма дъжд. Няма студ, няма празник, няма делник. Трябва да го разхождаш. Лесно ви е на вас с котките. Има една много сладка за интернет картинка, снимчица. За кучкаря и коткаря ли? Да. Сега в ледените месеци. Едната снимка, студ, виелица, снежинки, натрупал сняг. И кучкара навън. Кучкара и пише на разсъмване 6 сутринта, то тъмно още. И в същото време в другата картинка, 10 часа, коткара спи, котката около него се увила и да спът в 10 часа на топличко. Има го този момент, ама... Това не означава обаче далеч, че отговорностите и задълженията покрай котките са много по-малко, отколкото за кучетата, така че мислете преди да си вземете домашен любимец. И наистина има достатъчно много улични такива, така че
ако искате да направите нещо добро за себе си и за това животно, да, ама да бием камбаната, защото ние с вас си го споделихме това, че в началото седмицата гледахме по БНТ, ако не се лъжа, 99% съм сигурен, потресаващ репортаж от приюта за кучета в Долни Богров. Точно така, да, и аз го гледах, много неприятно ми стана. Разкажете за всички, които не сме го гледали, защото аз не съм го гледала. Потресаващо, то не подлежи на преразказ, аз не разбрах кой отвътре е снимал, може би някой посетител или дарител, който е ходил да оставя нещо. Доброволец, който се опитва да помага на зоо равновесие, които крадат средства и унищожават всичко живо по пътя си за животни. Тези са просто престъпници. Не се притеснявам да го кажа. Добре, това не са ли? Значи болни, ранени, недохранени. Работят. Недохранени, без вода, по 10 на 1 квадратен метър, с рани, били се помежду си, никой не ги лекува, наледени отдолу циментови или метални подове, разливана вода, тя замръзнала, те отгоре. Ужас. Да, аз тук е момента да призова вашите зрители за кастрирането на домашните любимци. Защото реално тези кученца, за да се появят на улицата, те не са дошли от въздуха. Реално това е от нерегламентиран заплот. Така че вече това, което едно време беше като лайт мотив на всички ветеринарни лекари, пуснете го веднъж да роди за здраве, не е така. По-добре, като стане на 10-11 месеца, кастрирайте ги, за да може да няма поколение, което да не знаете къде е отишло. Да страда, да. Да, точно така. И на който можете по улицата, помагайте, особено сега в зимните месеци, защото... Да, всъщност е много важно да кажете какво е необходимо за животните на улицата, какво може да направим за тях. Вода, храна, зимните месеци. На първо време специално се обръщам към хората с бизнес и с търговски обекти. Ако имате възможност да приютите някое такова животинче, не го подритвайте. Дори една купичка с вода или някакъв пауч от магазина, те буквално са по 50 стотинки, пак биха свършили работа. Никой не е казал, че трябва да го вкарвате в дома си и така нататък. Но да, с малки стъпки все пак... Аз винаги съм казвала, понеже пътувам наистина веднъж в месеца в чужбина и виждам в другите държави как се отнасят към домашните любимци. Това е един от критерия за цивилизованост на обществото. Точно това исках да кажа, че е много показателно как ние се отнасяме към животните, не само към кучета и котки, дори и към птичките в парка, да не изхвърляме дъвки, нали? За това колко напред е нашето общество като развитие и култура. Ами да си пожелаем да вървим само напред. Дай Боже, да. И на празниците, освен да израстваме в повече. Хората в нужда, да се сещаме, че тези животни не могат да говорят и не могат да кажат какъв им е проблема. За всички, за деца, за възрастни хора. Въобще просто бъдете добри към съществото срещу вас, без значение какво е то. Благодарим на Тони Шаткова. Аз много благодаря за поканата, да. За прекрасното присъствие. Много мълчаливо, но пък за сметка на това изпълнено. Други път идвам с по-гръмогласния. Да, благодарим. След рекламите продължаваме с Димитър Ганев. Аудиовизуални програми.